Математиката е царица на всички науки. Тази велика мисъл на Леонард Ойлер, изречена преди няколко века, с пълна сила важи и днес. Mathematics is the queen of all sciences. This great sentence of Leonard Euler, spoken several centuries ago, is fully in action today as well. Всички ние, независимо от това дали се занимаваме с тех... Град Шумен е център на тази 11-та Балканска олимпиада. It is not by chance that the city of Shumen is the host of this prestigious Olympiad. Известни са постиженията на Шуменската математическа школа. Ръцете и очите, за да те виждам и прегръщам аз, но се да няма, пак ще се завичам. В те най-трудният час, с теб какво съм аз, дърво без кор.
за да си спя. Танцуваш ме между пясъка студен и не знам къде гали цветя, сякаш съм аз това. И не знам кога в самота гледа звезди в нас. Ще бъда твоя, тота непогодна твоя, вярна и невярна твоя, искрена и нежна твоя до край. Твоя, тота непогодна твоя, вярна и невярна твоя, твоя истинска любов, твоя истинска любов. Да се върна